Конкурентите ви избиват рибата с видеята си в TikTok, Instagram. И каквото и да си говориме, през 2025-та, ако не си тук, губиш клиенти. 82% от потребителите са повлияни от видео преди да закупят даден продукт, услуга или да посетят търговски обект. А някои бизнеси още раздават флаери и чакат от умрял писмо. Обаче не ви се занимава, нали? Това са актьори, сценарии, организация, заснемане, обработка. Нека ние да поемем целият процес по изготвянето на кратки видеа за вашия бизнес, за да може белите косми да са само в моята брада. И на всичкото отгоре цената е повече от разумна. Ето няколко клиента, за които вече го направихме. Не искате ли тази година и вашия бизнес да е вайрал? Дръж така да е, смисъл... Натиснете бутона по-долу или напишете коментар, ако имате въпроси. Може да държи една светлина.